15-тонна цистерна се обърна днес на път 1-7 в близост до разклона на село Козарево. Просто се скъса теглича на ремаркето. Къде е теглича? И това е. И ремаркето? И ремаркето. Хубаво, че излезе в дясно, нямаше кола в ляво. Нали, няма закачено, няма нищо. Това е хубаво. Късмета, че не е имало движение. Да. Шофьорът е с дългогодишен стаж. Пробата за алкохол е отрицателна. Превозното средство е изправно. Колко години сте зад волана? Много години. На 55 години, на 65 години съм. Имате трудов стаж като шофьор колко? Много години имам. Цистерната е била пълна с 15 тона червено вино. Разлятото количество еликсир е над 7 тона. Поддържащата фирма на натоварената пътна отсечка бе на място и почисти старателно пътното платно. Движението бе затруднено, но контролирано от служителите на районно управление Тунджа.